Знаете ли, че специализираният преподавател Марин Дювалди е създала 50 упражнения, които да помагат на вашето дете да развие своите способности за внимание и концентрация? А Каролин Жамбон разполага с 50 специално създадени упражнения за развиване на вътрешната сигурност и самоувереност. Е, в поредицата 50 игри и упражнения за деца от 6 до 9 години ще имате възможност да помогнете на своите деца в овладяването на тези така важни за подрастващите качества. В книгата 50 игри и упражнения за по-добра концентрация ще откриете упражнения за слухова концентрация, телесна концентрация и такива за отпускане, както и карти, които децата могат да изрежат и запазят. Идеята на авторката е с помощта на прости задачи малките читатели да придобият концентрация под формата на игра и докато се забавляват. В книгата 50 игри и упражнения, които засилват самоувереността на децата, ще намерите специални упражнения за преодоляване на страха от провал. Такива, които помагат на детето да се всуша в тялото си и да канализира емоциите си. И отново материали за изрязване и запазване. Тук идеята е да се снабдите с дейности, развиващи чувството за вътрешна сигурност, осъзнаването на собствените сили и слабости и преодоляването на страха от провал. 50 игри и упражнения за деца от 6 до 9 години е цветна и много полезна поредица, която би могла да се превърне в чудесен помощник на децата при преминаването им през началното училище.